Здравейте, аз съм Архета, вие сте с канала на Legendy Universe Group България. Днес продължаваме преминаването на първата мисия от играта Sniper Elite 4. Какво направихме миналия път? Миналия път бяхме ето тук. Тук имаше една камера, която убихме. Тук имаше един офицер някъде, който убихме. И още един офицер, по-точно генерала убихме. И тук ни остават още трима офицери. Една камера, тя трябва да е унищожена, ама що не е унищожена, не знам. Няма значение. И трябва да зачистиме тая контролна точка. Така че днес с това ще се занимаваме, пък докъдето стигнем. Айде да видим сега какво става тук. Една скрита мишка виждам. Още една скрита мишка. Ето тук беше първият офицер, който убихме. Първата жертва падна. Ама вие нищо не сте видели, това не съм аз. Това е мираж. Почнаха да се крият, ясно. Май нищо няма да направим тук, обаче този трябва го. Да, този трябва да го. Типа ще тръгна да търчиш, бе, какво си видял? Не, скрита не става. Това не става. Добре, решиха, че нищо не е станало. Чудесно, това е добре за мене. То наистина нищо не е станало. Ко толкова. Колко си бе, на 300-400 метра ли си? Ще почакам и ще свитна по-късно. Свикна, добре. Не да видим сега какво става тук. То нещо се разтърча. Що се разтърча? Вече няма да търчи. Така. Ти какво си? Мога ли да те видя? Мога. Виждам те, гледам те. Да. Само че не те гледам.
Да, ума няма да стане. Не. Не се прибера да не ме гледат много. Да, и в храстите. Пак не сте ме видели, не съм аз. Тук снайперисти няма. Ти що не те видях аз от деве, бе? Виж ти. Да, ама няма да го оцела. Няма да го оцела. Така си и знаех. Къде ще ми отидеш? Там уж скрит зад храстите. Добре. Няма да се получи. Уж си ми скрит зад храстите, ама всъщност не си ми скрит. Добре. И тебе мога да те свикна след малко, я да видим дали ще се получи. Не, няма да се получи, това е 200 метра, да. Оп. Добре, чудесно. Добре, как като клекне долу го виждам, като се изправи го няма. Много ми е интересно. И той е същия. Да, само че сега вече наистина не го виждам. Изправи се. Тук трябва да има някой, със сигурност. Така стават нещата.
Да, много добре. Точно там ми трябваш. Айде, замина. Този е безнадежден случай. Някой от ония там. Всичките се разхождат. Ни един не стои на място. 300 метра, яви. Ти сериозно ли? Добре, чудно. Да, ела по-близо, ела, ела. Няма лошо. Там обаче има още един. Няма да дойде. Той се скри, той се скри. Къде е другия? И тук беше сега. Ето го къде бил. Не мога да го оцеля, много е скрит.
Не искам той да го стрелям, бе. Няма да той да го стреляме. Той искам да го стрелям. Не ми фаща и горния, хвани ми долния. Е, той ми хвани. Е, твоята кожа, сега ли реши, че трябва да презареждаш? Той сега избега. Няма да стане. Поне от тук няма да стане. Другия вариант е да отида там и да ги свитна отблизо. Така, продължаваме нататък. До тук, какво направили, направили. Думаю, я събрал все, что мог. Да, и аз така думаю. Тук имаше труп миналия път. Изтрепах сумати народ последния път. Сега да видим какво става. И да не бързаме много, защото мога да ни изненадат. Вот и все. Така, къде си пич?
да скачам от тук. Така стават нещата. Къде те свикнах, бе? А, в окличката. Добре, поне е скрит. Кажется, собрал тут все полезное. Да, и на мен така ми се каже. Тие са отгоре, не са тук. Обаче оня там не е. Там сега ще го намерим и тук някъде. Да, тие са горе на пътя. Обаче тук има един, който не е на пътя. Пригодится.
не съм аз. Чакай, не съм аз. Нещо ти се е сторило. Ама седите там, нали? Не мърдате. Да, добре. Не, аз искам тук е първо да ходя. Искам да се върна и тук. Не искам да ходя тук. Тук ли беше, бе? Тук е май. Да, тук е. Точно тук е.
больше ничего не найти. Бихме не го офицерали, не го убихме, не знам, май не сме го убили, да. И аз така предположих, добре. Тук така трябва да има още един. Да, е го там. По-точно е някъде там.
Святое. Больше ничего. Бачутин до си обискирам тоя труп. Пък може да намери и тоя къде е смотка там. Той сигурно отдолу. Да. Най-вероятно е тук отдолу. Добре, няма да го притеснявам. А те са там трима даже. Ела, ела. Това беше идеята да дойдеш да провериш. Заповядай. Така, къде отиде? Е, сериозно ли?
Така, така, добре. Заповядай. Тебе чакам. Тебе с питанката те чакам, да. Ама побързи де, побързи сега. Какви си тя, какво се влачиш тук? Разгилдяй такъв. Така, къде си? Ето те. Още някой? Ага, иде. Добре. Следващия. Трябва да са трима или четирима. Ага. Ето къде бил той. Даже и ще скриеме искрена, точно така. Опа, гледа генератора. Добре. Някой друг? Не. Желаещи няма. Като няма, няма сега. За сметка на това има два трупа. А ние да отидем да видим какво става с този офицер тук, къде трябва да го убиеме. Така. Май трябваше да има още един, който не съм го видял там. Упс. Това не е добре. Как ме чу? Че не ми стана ясно. Е бил там ли, бе? Така, той вече не е любопитен. Да, но тук не ми е удобно да ги гледам. Що тут у нас? Деко, меко... Мене ме нема. Зухен Вайтер. И да зухен, и да не зухен, няма да намерите нищо. Не, няма и да им се показвам. Не и докато са пожълтели. Не си познал.
Така, той е побеля, добре, и той е побеля, сега и другия да побеле. Да няма зухен мухен. Там ли си, бе? Там си. Така, мозъка му стана на каша, вече и да зухен, и да не зухен, това е положението, само че това чу изстрела. Или само си мисли, че е чул нещо. Да, не сте видели нищо. Не сте и чули нищо, точно така. Тук два трупа, кога станаха? Аз тук само офицера убих. Не съм убивал двама, но той сигурно един е умрял от варелите от взрива. Някакви гарги летат. А он е там. Не мога да го видя. Кой друг ме е видял, че още съм жълтичък. Интересно.
не сили офицера бе. А ти си офицер. Да. КПП. Или първо да ходим да убия офицера. Да, май по-добре ще първо изотзад, за да му вляза. Да убия офицера и след това тук имаше май трима, ако не се лъжа. Къде? Къде, къде? Борба с вредителите. Тесно, точно така. А, те тук насам ли са, бе? Те са тук на този път. Больше ничего не найти. Ты трябва да са тук. Да, е го един някъде. Другия трябва да е и той там.
Това го свитнах. Там има още един се оказва. Те са много така или иначе. Да видим. Това дали се покаже. Ich vermisse meine Kinder. Da, da, meine Kinder, ego, meine Kinder, kade. И другия пак е там. Къде го вих това майне киндър? Не знам. Перфектно. Така, но вие не знаете, че съм тук, или по-точно аз не съм тук.
да, у нас есть сундука. Червеничек за науку. Как быстро ваш наука ему. Да, все, вычи, следушка чулка. Не става. Трябва да дойде и тук. Тук имаше и видимост. Добре, стоя, после ще се занимаваме. Сега да видим това тук какъв е. Чудно. От хращи на хращи. Ай, им сега да вземем да си попълним боеприпасите тук. Не, това не е за мене. Той къде беше, а его къде е бил. Да, ама... Де му ще карабината? Добре, мисля, че... Трябвало да е време да завършваме вече тази серия. Следващия път ще си довършим тези тук задачки. Двама офицери, камери и КПП-то. И така, значи ще се видим следващия път. Поставете лайк на видеото, абонирайте се за канала. Чао!